Яснота за точната дата на въвеждането на еврото у нас все още няма. Въпреки това, подготовката на страната вече тече. Според написаното в закона за въвеждане на еврото в Република България, се предвижда да се въведе така наречения период на двойно обозначаване на цените. В този период цените и другите парични суми за плащане ще бъдат изписвани и представени на гражданите, както в левове, така и в евро. По време на този период, при получено плащане в брой в левове или в евро, търговецът връща остатъка само единствено в евро. Някой смятат, че това може да бъде проблем в малките населени места, ако липсва поща, защото хората може да изпитват притеснения. Какви са точно тези притеснения? Откъде могат да дойдат проблемите? Добрин Иванов от Асоциацията на индустриалния капитал в България тук при мен. Здравейте, добре дошли. И Богомил Николов от Активни потребители. Здравейте на вас, здравейте, господин Николов. Сега, как ви звучи всичко това, което се планира като някакъв преходен период от лев към евро? Друг е въпрос, кога това ще се случи, имам предвид еврото да стане национална валута, и възможно ли са наистина да възникнат проблеми? Въвеждането гледам към вас, като да, представител на бизнеса. Въвеждането на новата парична единица ще бъде предизвикателство. Защо? Защото предстоят много действия, които трябва да бъдат предприяти предварително, да бъдат изпълнени. Трябва широкомащабна информационна кампания и трябва и бизнесът, и гражданите да бъдат подготвени за тази смяна на валутата. Но периодът на подготовка започна през 2022 година все още. Вече две години се пише този закон за въвеждане на еврото в Република България. Като целта беше 1 януари 2024, след това я преместихме 2025, се надяваме вече да се случи, но едва ли по-скоро 1 януари 2026. Тоест, изработването на закона за въвеждане на еврото е следствие на голяма работа, която беше свършена от държавните институции, подготвителна. Беше направена по всички правила на нормотворчеството. Беше организирана междуведомствена работна група в Министерството на финансите, в която участваха освен всички институции и всички заинтересовани страни. Те изработиха текстовете. След това протече обществено обсъждане, където участваха и работодателите, и бизнеса, и гражданите, и неправителствения сектор. Законът беше съгласуван и с Европейската комисия и с Европейската централна банка и предстои приемането му. Но защо е важно приемането на закона? Защото самото му приемане е първата крачка към изпълнението на цялата нормативна уредба, която е необходима. Т.е. трябва да се бъде прията след това наредба от Министерството на финансите. Всеки един орган, който има контролни функции, също трябва да издаде свои указания и наредби. Доста са подготвителните действия, които трябва да бъдат свършени и ние трябва да сме готови с тази работа. Господин Николов, има ли проблеми в... Разбира се, вземете отношение по това, което каза господин Иванов, но има ли проблем с връщането на ресто в евро, да, когато плащаме в лево? Ще ви кажа, но само искам да завърша това, защото е много важно. Между другото, направени впечатление, това е наистина един от най-добре готвените обсъждани закони. Ако всички закони така се подготвяха, както този, с многобройни обсъждания, с допитване до заинтересованите страни, България ще да има много, много добро законодателство. За съжаление, нали, тук не мога да не кажа, че голяма част от законите в България се пишат на коляно, обществените обсъждания са формално. Обикновено винаги преди Коледа имаме едно струпване, публикуват се десетки, за да може по празниците да не се вземе отношение. Така, тъй че от тази гледна точка мисля, че е направено максималното. И сега, ако стигнем вече до конкретните неща, това, което вие попитахте, закона казва, че в началото, след въвеждането, вече трябва да ви връщат рестото в новите евромонети. Това се прави с цел да може да се изтегли старата парична маса, защото иначе ако се въртат паралелно двете валути, нали, те никога няма да се заменят. Едната няма да замени другата. Разбира се, закона е дал и изключение, което успокоява гражданите, че ако търговеца не разполага с евромонети, то тогава може да ви върне и в лева. Всъщност това е една по-скоро вратичка би го нарекала, не е толкова в полза за целият процес на обмяна. Но в крайна сметка мисля, че това не е толкова фатално, защото знаем от опита на другите държави, които са въвеждали вече еврото, че
точно по този показател не са имали големи проблеми. Въпреки че ние този проблем си го имаме в България от край време. Нали? Да, всеки, който е пазарувал, знае. Търговец ви казва, ами нямам да ви върна, нали, какво да направим, искате ли тук едно бомбонче да ви дам вместо ресто. Нали, това е проблем, който няма да го разрешим точно с смяната на валутата. Всъщност това е основната идея на законодателя. По възможно най-бързия начин да се изтеглят левовите банкноти и монети и да се въведат евровите банкноти и монети. Именно чрез връщането само в евро, както и възстановяването на суми при рекламация също трябва да бъдат единствено и само в евро. Отново има изключения, ако търговецът разполага с евромонети и банкноти, ако не, може и в лева. А и трябва да ви кажа опита от другите държави, защото вече колко 9 държави мисля, че се присъединиха, след първата вълна говоря, сочи, че това е проблем само за около първия месец. Значи във втория месец вече 90% от оборота е в новата валута. Тъй като много бързо става раздаването вече на следващата заплата е в евро и левовете много бързо намаляват. Закона има два много важни срока. Първия, вие казахте, това е периода на двойно обозначение на цените, така, който започва един месец след вземане на решението на Европейския съвет за приемане на България в еврозоната. Тук в общественото пространство има дискусия по този срок. Всички смятат, че той е 6 месеца преди въвеждането на еврото. Но това щеше да се случи, ако сега беше приета България с решението на Европейския съвет, което очевидно не се случи. Тоест срока започва на двойно обозначение на цените в евро и в лева един месец след вземане на решението и продължава 12 месеца след въвеждане на еврото в България. И вторият важен срок е периодът на двойно обращение на двете валути, който е едномесечен, един месец от въвеждането на датата на въвеждането. Да, след изтичането на този един месец, разплащанията ще стават единствено и само в новата валута евро. Господа, на финал сме на нашия разговор. Много ми се иска да обсъдим опита на Хърватия като последната държава, която е приела еврото като национална валута. Всъщност там държавата предприеми мерки, с които да минимизира, да не кажа предотврати, но поне да минимизира опитите на нелоялни търговци да играят с цените и да спекулират с цените. Трябва ли България да има подготвени такива механизми? Спомням си, че даже гостува в парламента, дали не беше шефа на Хърватската банка, но тук може и да сгреша, на една комисия. Част от депутатите, между другото, не се явиха да чуят и да послушат опита на България, но имаше такива, които присъстваха на тази среща и беше обяснено именно в тази посока на тези мерки. Сега, какво се е случило? България има едно леко предимство. Нека да не звучи... Хората, между другото, от това се притесняват потребителите. Да, така за цените. България е малко облагодетелствена за разлика от Хърватско, защото ние нямаме плаващ валутен курс. Голямата част от злоупотребите в тези държави, които са с плаващ валутен курс, ставаха именно по линия на двойното обозначаване. Ако в понеделник курса на валутата е един, а в четвъртък е друг, търговеца може да остави по-изгодния за него курс да обозначава и да не го подменя ден за ден. И оттам вече се получаваха тези така дребни, хитрини спекулации. България това няма да стане, защото имаме фиксиран курс и двойното обозначаване ще си бъде двойно обозначаване. Така че това е по-малкият риск. Там, където ще има закръглявания, те са неизбежни. Да, оттам идват, доколкото разбирам, и в Хърватия оттам са дошли спекулациите. Значи, не, не, закръгляванията са неизбежни, защото няма как. Значи, ако почнете от автомати, вендинг машини, автомивки и така нататък, и навсякъде, където се борави с някакви монети, там ще има закръгняване. И там вече много зависи какъв е бил курса на съответната държава. България, като че ли тук пак е в привилегирована позиция, защото при 1,95583, ако нещо е струвало, да кажем, 1 лев, то трудно ще го направи търговеца 1 евро. По-вероятно е да го свали на 50 цента, при което даже може да има леко поевтиняване. Дано да не съм голям оптимист, времето ще покаже, добре, но ми се струва, че при нас риска е по-малък. Финални думи по темата, че, за мерките. Законът предвижда ясни правила за превалутиране и за закръгляване. Включително и изключенията там, където не е възможно да бъдат осъществени. Мисля, че законодателната рамка е добра.
трябва да се бъде изготвена и под законовата нормативна база. България след провеждането на една широкомащабна информационна кампания ще е готова за въвеждане на еврото. И надзора да е на ниво, нали? Да не забравим институциите, ако са си на мястото в този период, така както стана в Хърватска, мисля, че... Няма да имаме сътресения. Имаме опита от деноминацията през 99-та година, когато в средата на годината беше извършена тази номинация. Верно, не сме сменяли валутата, но също беше едно предизвикателство с едно с цялата обмяна на тези банкноти. Аз ви благодаря, господа, за този разговор. Изпращам ви наживо от студиото. Разбира се, ще ви поканим отново, когато видим резултатите от гласуване и дискусиите изобщо в пленарната зала. Благодаря ви.